Нека поговорим за една калинка. Titaspis sedecim punctata. Как, например, се храни необичайно с цветен прашец, не както останалите калинки, както виждате. Или образува тези големи грегориозни струпвания сред тези клони. Сега ще разберем. Здравейте, скъпи динозаври! Аз съм T-Rex 307 и добре дошли в новото дискусионно видео на канала. За мен е огромна чест да започна поредната презентационна дискусия. В днешното видео какво ще видите? Ще видите една типична калинка от ливадите, богати на треви, които пък са богати на гъбични спори. Днес ще се потопим в едно малко по-различно племе. Титаспидини. Това не е племето кокцинелини, а това е Титаспидини. Родовете в него, като Титаспис, Илейс и Микраспис, се хранят отчасти с гъбички, отчасти с цветен прашец. Това е един вид калинка с изключително варираща и разнообразна диета, като включва общо хищна, нектарифорна и микофагна диета, което е изключително невероятно и разнообразно за кокцинелит. Така че те се хранят с най-разнообразни растителни и животински материи. Titaspis sedecim punctata, известната 16-точкова калинка, за която ще говорим, е вид от семейството кокцинелиде, за който искам от доста дълго време да направя дискусионен епизод, в който да разискваме абсолютно всичко в неговият биологичен свят и жизнен цикъл. Общо взето жизненият цикъл на Titaspis sedecim punctata не е много добре проучен. Поради простата причина, че този вид води изключително скрит и кратък живот сред тревите. Така че това, което ще направим днес, е да разискваме неговата биология. Скъпи динозаври, добре дошли в новото дискусионно видео. Преди да продължим, не забравяйте да се абонирате за канала, като също цъкнете и камбанката. Също така можете да погледнете и каналите на други хора, за които също искам да се абонирате и да ги видите. Та за сега, скъпи динозаври, е това. А за сега ви пожелавам приятно гледане. Titaspis sedecim punctata е бръмбър от семейство кокцинелиде, открит от Линей през 1761 година и причислен към подсемейство кокцинелине и племе Титаспидини. Алтернативното му английско име е 16-точковата калинка. Това е малка калинка от 2,5 до 3 мм, елитри кремави до бежови, макар че се срещат и по-тъмни вариации. Петната варират от 14 до 18, но обикновенно са 16, като страничните 3 се свързват и образуват черна линия около калинката. Често петната могат да се свързват. Щитчето е тънко и скрито, когато елитрите са затворени. Предне гръд, най-широк в задните ръбове, обикновенно с 4 петна, които обаче могат да бъдат свързани по различни начини. Главата малка, центърът на главата и клипео са черни. Устният апарат е леко вбит и назъбен. Меланистичната форма се среща много рядко, форма паудери. Маржовете са вдлъбнати, краката кафяви на цвят. Отдолу е напълно плоска и черна, с бледи косми. Формата на щитчето споделя само с род Пропилея. Ногтите тънни и назъбени. Ногтите също така могат да бъдат тънки и заоблени.
Този вид е склонен да образува много големи грегориозни струпвания през зимата. Най-голямото регистрирано струпване е от 10 000 индивиди. Има две различни места, където може да се струпва. Едното е по стволовете на дърветата, по оградни колове, трупи и така нататък, а другото е стъбла на трева и жив плет. Често заедно с псилобора, вигинти, дуопунктата, но в грегориозния рояк може да има и други видове кокцинелиди. Титаспис седецимпунктата се храни главно с гъбички, цветен прашец и дребни насекоми. На гъбички се храни с ръжда и брашнена мана, но и с цветен прашец главно от цветя като глухарче, хипериум, кравешки магданос и лютичета от семействата Граминацее, Компаузитецее и Конволвулацее, но също улавя също и афиди, трипси и други от разред Тисаноптера. Титаспис седецимпунктата се среща в Палеарктика, включващ Европа, Европейска Русия, Беларус, Украйна, Молдова, Закавказ, Северен Казахстан, Монголия и Североизточен Китай. В Обединеното кралство е единствения вид от род Титаспис и е предимно южен, с записи от Клентъмшир и Съмърсет, като е особено рядък в Уелс и с редки записи в Ирландия и Мал. В Великобритания се среща често и в много хабитати през цялата година. 16-точковата калинка е обитател на тревите. Може да се намери на относително сухи места в пасища, ливади, пустинни ливади, вътрешни дюни, паркове и понякога в блатисти ливади. Намира се на много растения. Често се открива на тръстика, хипериум, бъдъм, глухарче, кравешки магданос и лютиче. Обитава и храсти, като глок и други. През 2006 година учените са открили много екземпляри през май и юни на дъбова зеленина в местен парк. Също са наблюдавани около очиствателни станции и много други. Имагото обикновено става активно в началото на пролетта през април, когато могат да се видят. Най-много се откриват през май и юни, но могат да се видят и през кратки топли зимни периоди и дни по растенията. Така остават до септември или октомври. Установено е, че тревните туфи приютяват много индивиди през зимата. В топло време могат да се видят по цветя обикновенно за предпочитане апиацее, глухарче, кравешки магданос и лютичета. На тези цветя те могат да се хранят с прашец, ако гъбичките са излишни или пък не са налични. По принцип, на тези цветя те могат да се хранят с прашец, ако гъбичките са всъщност отсъстващи и не са налични. Тази диета може адекватно да поддържа имагото, но тя не е достатъчна за произвеждане на яйцата. Чифтосването се случва в началото на пролетта, малко преди разпръскването, като чифтосващи се двойки могат да се забележат по различни цветове – глухарче, хипериум, кравешки магданос, лютичета и други. Както беше споменато в началото, те могат да се намерят в най-различни среди. Те изглеждат много потайни в хабитата си, така че най-добрият начин за вземане на проби от тях е чрез метене. Ларвите са честа гледка в почистването на градината през юни. За тях прашецът е много добър заместител на растителни гъбички, когато те не са налични.
Ларвата е бледо-жълта с няколко очебийни косми на гръдната част, излизащи от по-тъмни на цвят туберкули. Какавидата е бежова на цвят и прикрепена. В основата й малко останала от косматия екзоскелет на ларвата в четвърти стадий. Сега нека поговорим за родът Титаспис и какво интересно може да се каже за него. Това е един от родовете, които съм изучавал сравнително дълго. Не е, както може би видяхте, направен клип специално за него, за това ще го споменем тук в този клип. Род Титаспис е изключително интересен род от малки калинки. Титаспис е род калинки от подсемейство Кокцинелина и главният образовател на Титаспидини племето. Дефиниран от Кроч, или по-точно издигнат от Кроч през 1874 година. Те имат гребеновидни структури на мандибулите си, с които събират гъбични спори. Това е малък род с 7 вида. Родът съдържа два подрода – Баровския и Титаспис. Сега, това са представители на интересни видове калинки. Това е род от малки сиви калинки, които живеят сред треви и така нататък и се хранят предимно с гъбички. Сега, те имат специализирани мандибули с много финни структури, подобни на гребени. Сега, с тези гъбични мандибули те събират гъбични спори от растенията и могат да бъдат изключително често срещани в много тревисти хабитати. Срещат се в палеарктическите и ориенталските райони, като има изключително разнообразие между тях. Сега, първия вид, за който искам да говорим. Титаспис седецим пунктата, 16-точковата калинка, видът, за който научихте днес. Най-широко разпространения член на родът. Сега, вторият вид. Титаспис геблери. Изключително дребен и интересен вид, за който няма много информация, освен че има разпространение в Азия. Титаспис геблери и неговото разпространение, както можете да видите. Относно неговото разпространение, Титаспис геблери, вид разпространен в южната част на Русия с записи чак на югозапад, през Москва до Казан, Екатеринбург, Челябинск, Тюмен и около Петропавловск, където може да се срещне изключително често. И чак на изток до Новосибирск. Среща се също така и в североизточен и северозападен Казахстан, където може да се види в различни степни и лесостепни хъб. Втория вид – Титаспис фалерата. Отново интересен вид, който има разпространение в Италия. Титаспис фалерата се среща с няколко много малки записи единствено в Италия, в районите на Палермо, Месина, Агридженто и само един единствен запис в Тунис. Третият вид, за който искам да говорим, също така, Титаспис седецим гутата. Изключително подобен на Титаспис седецим пунктата и понякога се смята за негов синоним, но всъщност е отделен вид, бих казал близнашки вид. Титаспис новем децим гутата. Това е вид, за който абсолютно няма никаква информация и нищо не се знае за него, бих казал. Титаспис трилинеата, като вече е преименуван на Кокцинела нигровитата. Отново вид, за който няма никаква информация. И последният вид, Титаспис унивитата. Разбира се, преименуван при род Псевдоверания унивитата. Този род е изключително рядко срещан, особено на изток. И така, скъпи динозаври, ако ви е харесало днешното видео, не забравяйте да се абонирате, като цъкнете и камбанката. По този начин ми помагате изключително много да продължавам напред с видеята.
Ако и тази презентационна дискусия ви е харесала, можете да се абонирате и да оставите лайк. И също споделете видеото в социалните мрежи или с приятели. Също така можете да погледнете и каналите на доктор Виктор Фурсов и Дилян Георгиев, които ще бъдат долу в описанието, определено. Също така не забравяйте да погледнете и инстаграмът ми, който също ще бъде долу в описанието. Също така можете да видите и останалите видеа от поредицата Discussion, защото определено си струва. А за сега, скъпи динозаври, ви пожелавам хубав ден, задавайте вашите въпроси долу в коментарите. Благодаря ви за гледането и чао!